Добре дошли в Сейшелите, едно от най-красивите места в целия свят. Намира се в Индийския океан, по средата на нищото. Вчера пристигнах и мога да ви кажа, че е вълшебно място. Следващите няколко дни ще изкарам тук на остров Пралин. Сейшелите са богати на морски обитатели, джунгли, най-големия кокосов орех расте тук. Има огромни гигантски косенурки и какво ли още не. Ще обикалям островите следващата седмица и ще ви направя съпричастни на това мое пътешествие. Елате с мен! Истинска приказка. Анс Лазио, или както аз упорствам да го наричам плаж Лацио, е едно от най-красивите места не само тук на Пралин, но може би и в целия свят. Гранитни скали, супер характерна форма имате, кристални води, бял фин пясък, палми, гъста растителност и наистина вълшебно райско място. Един от най-красивите плажове на света. Днес мисля да обиколя целия остров. Не пеша, а с кола под наем. И се надявам след обяд по зале слънце да съм тук, на това място отново, за да изпратя слънцето. Много са тесни пътищата, след малко е мой ред да шофираме и изобщо не знам как ще се справя с нашата малка кола под наем. Време е за обяд и седнахме на това място, до плажа, много е приятно и ще хапвам традиционна салата. Когато си в Сейшелите, е хубаво да опиташ от нея. Тя се прави с пушена риба и много зеленчуци. Изглежда добре овкусена и сега ще я опитам. Имаме и хляб, приятно солена, много хубаво овкусена и хрупкаща. Казах, че правим обиколка и всъщност е обиколка с кола. Почти никъде не спираме. Рестораните тук са супер кратки. Салатата е много богата. Струва 190 сейшелски рупи или около 11 евро. Човек може да се нахрани с нея. Още вчера пристигнах на Сейшелските острови. Кацнах на най-големия от всички 115 острови, който се нарича Мае. Някои му казват и Махе. Там имахме по-дълъг престой, докато се качим на малко самолетче, за да стигнем до тук, до остров Пралин. Всъщност, от големия до малкия остров се стига по два начина. Или чрез самолет, или чрез ферибот. На остров Мае прекарахме 4 часа. Оползотворихме ги както трябва. Отидохме до най-големия пазар в столицата Виктория, която пък е една от най-малките в целия свят. Пазарът е построен през 1840 година. Нямаше наистина как да го изпусна. Очаквах, често казано, да има повече пресни плодове, като манго, авокадо и други подобни. Нямаше, но ми хареса колорита му. Запознах се с няколко местни хора, които бяха супер усмихнати и любезни, като продавача на кокос. За първ път виждам такъв цвят кокос в. Добих се и с подарък човека ни се е много гостоприемен Емил кокосово масло. This coconut is copra. With copra, we strike the copra, we get the oil. Copra. We strike this and then we get the oil. This coconut going to make a plant. We call this mousse coconut cake. This is like this. This is the mousse of coconut. Mousse coconut. Like a cake. Eat. Наистина е като мус. Това е мус кокосов орех, който е като кек. Да напрече. Супер е! Супер! Delicious! Видяхме и рибния щанд. Имаше доста риби. Най-много ми направи впечатление рибата тон и хайдера. Много местни хора си купуваха риба на парче, не само цяла. But I'm just telling you. Even if I can see that. You know? Oh yeah, I enjoy it. It's very good. It's a little bit of rice, you add tomato sauce. Качихме се на малкия самолет. Това беше само по себе си предизвикателство. До сега не бях летяла с такъв малък самолет. И пристигнах на
остров Пралин. От летището директно чакаше ни колата под наем там, един любезен господин, и отидохме до вилата, която сме наели. Всъщност апартамент в вила край брега. Толкова бях уморена, че си взех душ и директно заспах. Няколко часа не ми стигнаха. След това отидохме на вечеря в близък ресторант и хапнахме креолски ястия. Пиле от местна ферма с къри сос и октопод с къри сос, което е специалитет тук. И е сред задължителните ястия, когато човек е Сейшелите, да опита къри. Поне един вид. Времето и сега напредва. Тук залеза е някъде към 5:30-6, в момента е 4:30 и искам да стигна до Анслазьо. Хайде, але! Обратното движение не е моето, за първ път ще карам. Десен волан. Ръчната. Айде! Не мога удрям. Ето го прекрасния плаж. Много хора си тръгнаха. Аз тепърва идвам. Надявам се да изкарам супер тук. Хайде! На следващия ден е време за шноркелинг. Запазихме си организиран тур и днес ще се гмуркаме не знам къде, но се надявам да е изключително красиво, защото Сейшелите са много популярни със своя подводен свят. Ще отидем на остров, където има едни от най-големите костенурки в света. Те би трябвало да са свободни, нямам търпение да ги видя. Очаква ни страхотен ден! Видях някои други, сега не съм срещала, като грамадни скафове, големи, много ми харесва. На този остров са сейшелските костенурки. Над 200 костенурки живеят. Ето ги! Здравей! Дебел навес. Знаете, изглежда много добре, също мирише вкусно, има банани, цветя за украса, палми, океана, костенурки, свободно щъпщи на Curious Island. Това е салата от папая. Така. Прясна риба на скара и пилешко на скара с креолски подправки. Добър апетит, бон апетит! Десерта ще си го разделя с костенурките. Много сладки и супер ароматни малки банани. Леко, моето момиче. Браво! Браво!
това е последния, да видим дали ще го изгълта, защото просто ме е страх за пръстите ми. Лекичко. Мале! И наистина истински забавно, може да се доближиш до тях, да ги погалиш. Ви хареса? Protects them against the heat and insects. They are free on the island, so coconut falls on the back, breaks the shell. But if they fall on their back for more than 3 hours, they can suffocate and die. The oldest one on Curious Island here is 120 years. Гидът ни е много готин, обясни ни супер много неща, както за косинурките, така и за Коко де Мер. Сега следва нещо също много интересно. От мястото, на което сме, ще вървим някъде километър и 700 метра, точно изчислено е, до плаж, на който ще почиваме, докато дойде лодката. Много приятна програма, разтоварваща и пълна с нови преживявания и неща. Интересен плод. Coco plum. Кокосова слива. Не блестят с някакво хубаво вкус, но пък имат интересна текстура. Знаеш. Стипчиви леко и наистина костилката е огромна. The peanut tree was everywhere around here in the Seychelles, part of our childhood. Това дърво е кашу, за пръв път виждам. Вътре е кашу. Back in the days, the locals used this to brush the teeth, to shower with, to wash the dishes. Bites, but not poisonous. It only tickles. Yeah, we have house snakes. House snakes, they're like, we have house snakes. House snakes and wolves. Много любопитна информация научаваме за супер кратко време. Grows everywhere in the wild, but we don't have the vanilla beans because we don't have any insects that pollinates vanilla here. And one single touch of the vine or the vanilla beans, it destroys all of it. Следващия ден отново сме на път. Запътили сме се към втория национален парк на острова, където ще има много от палмите, които раждат Коко де Мер. Нашата домакинка Синди ни препоръча този парк. Иначе на острова има и друг парк, който се нарича Вале де Май. Той е по-популярния, по-посещавания, но Синди ни каза да дойдем на този, който между другото е и с по-поносима входна такса. 8-9 евро, докато Вале де Май е 25 евро. Едва хванахме групата, тя ще тръгне в 9:30, сега е 9:30, купихме билети 150 сейшелски рупии. Много е красиво, джунглисто. Пак ни показаха паяк по-голям, но аз вече съм безстрашна, защото знам, че не хапе. И наистина е симпатично жълтинче, не трябва да се страхуваме от тях. This is Takamaka tree that normally we use the wood a lot on the Seychelles for making furniture, houses with the wood of the Takamaka, that we use the heart of the palm to make our salad with. But once you cut it up there for the salad, the palm will die, it's finished. We don't eat this every day. We use it mostly for some special occasion, like a marriage, New Year, Christmas. So that's why on the menu you will see millionaire salad. The coconut curry, the fish curry. Канела. Вчера също я видяхме, но чак сега разбрах, че използват и за ястията, особено листата. Слагат в къри, кокосово къри, рибно къри. Когато се смачка, има много приятен аромат и наистина няколко дни ям къри, в което има дребни листенца и си чуих дали не е кефир лайм, но не, листа канела е, които дават леко дървесен привкус на ястията и са много характерни за креолската кухня. Много пиперливи, много приятни.
Така изглежда мъжкия Коко де Мер. И в момента има жълти цветчета по него. Трябва да мина 25 години, за да може да се разбере дали са мъжки или женски дърветата Коко де Мер. Започват да дават след това плодове. Като са нужни 7 години, за да озреят плодовете и да паднат на земята. Местните взимат плодовете, които са само и единствено паднали на земята. Не и тези от дървото. Дървото ражда между 3 и 5 плода. Не повече. Но ражда всяка година, след като е достигнало необходимата възраст. И за това са толкова ценни, дърветата са маркирани и хората много се грижат за тях. Ако искаш да си купиш Коко де Мер като сувенир, трябва да платиш много и ти трябва специално разрешително, за да изнесеш този грамаден кокос от Сейшелите. Нужно е време, за да озреят плодовете наистина, но както каза нашия гид, сейшелците не бързат. Нямат бърза работа. В рая никой не бърза. Май е прав. This is how normally it's look. You have some very big one, the queen, eh? And if you look from there on the left, there we have another female, eh? Канелената кора, чието аромат всички сме свикнали. Ето, маха се външната обвивка, която е доста груба, а другата се сушава на слънце за няколко седмици, докато стане с тъмен цвят. След това може да се навие на канелени пръчки или пък да се стрие на прах. Тук на Сейшелите по-рядко използват канела, кората от канелата като подправка, ами предимно листата, както ви казах, за кари. С това завършва нашия тур. Влязохме в комплекса, резортът се нарича Лемурия и е 5-звезден, не се плаща нищо за да влезеш, просто трябва от предния ден да се обадиш. Това за нас го направи Синди, нашата домакинка, тя предупреди, че ще дойдем. Много е приятна пътеката, особено след дъжда, всичко изглежда толкова чисто и спретнато. Празен плаж, не е жега. Втория най-красив или един от най-красивите, не само на Пралин, но и на Сейшелите, само за нас. Отнели 15 минути, за да стигнем до Анс Жоржет, един от най-красивите плажове. Не искам да се топя. Така е на Сейшелите. За жалост, винаги трябва да очакваш, че може да завали. Ако не беше валяло, това място ще е доста по-очарователно. Макар че и сега никак не е лошо. Тези драматични облаци в далечината, бурния океан, който сипе пенести вълни. Водата е много примамлива, никак не е студена. Това е последния ми ден на остров Пралин, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Аз изкарах чудно тук. Ако е така, споделете го с най-близките си хора. Абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили. И харесайте видеото, ако наистина ви е доставило удоволствие. Ще се радвам да е така. Аз съм Лора, чао, до скоро и приятен път!